много обичам свещници. За мен те са нещото, което прави уюта в дома по всяко време. Пролет, лято, есен, зима, няма значение. Празник или не, свещниците правят дома ви добър. И затова днес ще ви покажа как супер лесно и супер ефтино от неща, които иначе бихте изхвърлили, може да си направите много бързо един хубав свещник. Технологията, която ще използваме, ви е много добре позната. Любимата напоследък на жените технология са старите лакове за ногти. Като повечето от вас, и аз обичам да събирам бурканчета. Пълня ги с подправки, с маниста, с конци, с какво ли не. За съжаление обаче, много от бурканчетата не могат да бъдат изчистени изцяло от лепилото на етикетите. Идея нямам защо хората правят точно толкова сложно това лепило, но няма никакъв шанс да се спасим от него. Някои изхвърлят бурканите, някои лепат отгоре други етикети и така нататък. Така ще ви покажа как да си направите свещничета точно от такива повредени от лепилото буркани. Иначе имам и други идеи. Това е свещник с декопаж, това е свещник с бои за стъкло. Това е също с декопаж, но как точно се правят те, бързо и ефтино, ще ви покажа някой друг. Сега старите лакове. И още един безплатен полезен съвет днес. За жените, които обичат да се занимават с разни неща, да режат, да чоплят, да боядисват, най-добри са брокателните лакове. Защото в тях най-добре се скриват всички поражения, които материалите, с които работите, нанасят. Ето аз съм с брокател. Така. Нужна ви е купа с вода. И всички тези цветове, които може да извадите от шкафовете си или да съберете от приятели. Разбърквате хубаво лаковете и ги сипвате във водата. Ефектът, с който ще се получи, е познат като мраморен ефект. Продават се мрамориращи бои, може да си ги купите. Но ако искате да направите повече украшения, ще ви излязат малко скъпо. Затова лаковете са най-добрият начин. Сипвате лак в водата. Странен ефект се получи, не ми се беше получавал до сега такъв. Си рисувате във водата, да експериментирате. Както виждате, някои лакове потъват, неизвестно защо, други остават навън, но всички ще ви дадат различен ефект. Използвайте различни цветове. И изобщо не се страхувайте да експериментирате. Най-хубавото в цялата тази работа е, че изобщо не знаете какво може да се получи. И всеки път ще бъдете изненадани от ефекта.
слагаме палци и потапяме бурканчето в водата така, че да можем да загребем по-голяма част от боята. Ето, получи се това. Оставете го отстрани да съхне и експериментирате с второто, защото ето виждате, останала е още боичка. Когато този слой лак засъхне, след около 15, максимум 20 минути, може да направите втори, трети, четвърти, да експериментирате с още цветове. Може да си играете цял ден така. Както виждате, в купата остава още лак, който обаче не може да се използва, тъй като прави грозни шарки. Най-лесният начин да го оберете е с парче картон, стар вестник и така нататък. Лекичко минавате през водата и забърсвате. Виждате, че лака се образува като една ципа. И с малко повече търпение си го събирате. Не е хубаво да слагате новия лак, преди хубаво да сте обрали ципата. Защото ще се получат такива грозни, мътни шарки, които няма да са красиви. И докато правим това, чакаме да изсъхне, за да направим втори слой. И сега продължаваме с други цветове, за да направим втори тип украса. Отгоре върху първата, която направихме сега. Както казах, когато изсъхне първия слой на направеното вече нещо, може да добавяте колкото си искате слоя. И така, да видим какво ще се получи сега. Загребваме спокойно. Ето, имаме един чудесен сребърен водовъртеж. Аз бих обрала още малко буркан тук. Ето така. И се получава този нежен ефект на заскрежено стъкло. И сега пак трябва да изчакаме да изсъхне. Ето по този начин може да направите всичко. Чаши, сакси, чинийки. Но аз се държа най-много на свещниче. Може да направите чудесни подаръци. Коледа идва и това е най-лесният начин да покажете на някого, че сте готови да отделите от собственото си време за него и да му изработите собственоръчно подарък. Надявам се, че идеята ви е харесала и този път. Не спирайте да експериментирате, развихвайте фантазията си и ще се видим другата седмица. Чао!